Вие вече знаете как се местят фигурите, а сега да се научим ще да взимаме противникови фигури. В шахмата фигурите имат право да взимат чужди фигури, когато ние сме на ход. За целта преместваме нашата фигура на полето на противниковата фигура. Взетата фигура напуска дъската и вече не се връща в играта. Да разделяме пример. Бялата царица взима пешка, но след това черният кон може да вземе дамата на белите. Вземането на противникови фигури е важна част от играта, но вие не трябва да го правите, ако това не е изгодно за вас. Разбира се, ако ви се отдаде да вземете много фигури от съперника, това ще облегчи пътя към победата. Как да обозначим ходът за взимането? На бланката ние първо записваме главно Д, двоеточие и полето, на което взима противниковата фигура, и поставяме нашата в случая Е6, т.е. дама взима на Е6. За по-кратко знака двоеточие може да пропуснем и да запишем просто дама на Е6. Още един вариант след взимането. Пешката от Б7 взима на 8, превръща се в дама. Д. Още един вариант след взимането на пешката. Б, двоеточие А8. Б, двоеточие А8 равно на дама. Възпроизвеждаме дама. Можем да напишем просто Б А8 равно на дама.